Благодаря ви за вниманието. Искам да кажа, че е нужна за нас тази реклама чрез вашата телевизия, защото тази година конкурса Направи добро за Коледа има нов статут. Основните неща в конкурса, както преди много-много години, са запазени. Конкурса пак ще бъде благотворителен, ще има своята благотворителна стойност, но има причини за това, защо сме променили статута на общинския конкурс Направи добро за Коледа. Той до миналата година беше и областен, но тази година, поради пандемията или може би поради факта, че предизвикваме интереса и творческите възможности на деца, родители и учители, но ние бяхме много щастливо изненадани от предишния есенния конкурс Направи добро за Коледа. Той беше наистина претоварен от творби. Очакваме сега и в този да се получи така, тъй като имаше 2-годишна пауза, в която много малко деца участваха и сега те, запленени от възможността да се включат, се включват все повече и повече. Нямаме нищо против, но за да може да има истинска стойност конкурса, да може да наистина да придобие благотворителност и всички творби да се закупят и да се помогне на човек в нужда, ние решихме тази година да променим статута от гледна точка на това какви ще бъдат разделите. Тази година статута има само 3 раздела. Раздел венци, раздел свещници и раздел кукли. Като куклите могат да бъдат само коледарски и сурвакарски кукли. Не Дядо Коледа, не Снежанка, не Елха, само коледар или сурвакар. Венци и свещници. Това са основните приеми на коледния празник. Венеца слагаме на вратата, свещниците на масата, като свещника може да не бъде само свещ, може да бъде достатъчно добре украсено украшение с свещник, за да може, като си закупи някой от изложбата, да може да си го постави вкъщи на масата в самия коледен ден. Така че всичко сме замислили с цел. А коледарите, кукли и сурвакарите, те са истинския смисъл на това, че наистина е Коледа или Сурва, което пък за нас петричани е най-големия празник на 1 януари. Затова сме избрали тези 3 раздела. Другото, което е новото в статута, това е, че всяко дете може да участва с една творба по избор. Или само венец, или само кукла, или само свещник. Иначе остават възрастовите групи, предучилищен клас, първи клас е първа възрастова група, от 2 до 4 клас е втора възрастова група, от 5 до 7 клас са трета възрастова група и след 7 клас са четвърта възрастова група. Остава също и възможността да се работи индивидуално и колективно. Кога е крайният срок за подаване на творбите? Крайният срок за подаване на творбите е 9 декември. Има точно един месец от деня, в който сме публикували статута, до деня, в който трябва да бъдат приготвени и изпратени творбите. Конкурса искаме да бъде общински, за да могат да се включат възможно повече деца от нашата община и най-вече да бъдат наградени наши деца. Искам да кажа, че самото награждаване на всички участници и откриване на изложбата базар ще бъде на 16 декември. А вече ясно ли е на кого ще се помогне с събраните средства след продажбата на творбите? Все още не е, тъй като в момента работим по въпроса за отбелязване на 21 ноември, Деня на християнското семейство и християнската младеж. Децата от Детски и младежки парламент се грижат за тези благотворителности. Те са взели решение, кулинарната изложба и концерта, всичко, което като приход дойде на 21-ви, да бъде за Христина, която е майка и която точно в този ден заслужава да получи помощ от нас. След като мине това събитие и видим как стоят нещата, разбрах за много други случки, които се случват и хора, които имат нужда от помощ, ще
се съберем отново с децата от детски младежки парламент и те самите ще вземат решение за кой да бъде благотворителността от конкурса «Направи добро за Коледа».